Хайде, любимата ви рубрика какво съм си поръчала от материалите. Днес искам да ви покажа манистата, които съм си поръчала за бъдещите проекти. Черни, розови и хематитови. Също така съм си поръчала един стан. Знаете ли какво се прави на този стан? Правят се гривни, гердани. Надявам се да ми остане време и да опитам да направя нещо на този стан. До сега не съм работила с стан, не знам каква е техниката, още не съм запозната, но предполагам, че ще се справят, просто ми трябва време. Също така съм си поръчала тази кутийка. Според това за какво е? Разбира се, за моите приятелки. Аз имам огромен проблем с иглите. Постоянно си ги търся къде са. Децата ми пипат иглите непрекъснато. Притеснявам се да не се набудат, притеснявам се да не се изгубят, да не паднат някъде по пода, да не ги настъпим и така нататък. Затова съм решила да си поръчам една кутийка за игли. Вижте какво представлява. Ето така съм си сложила иглите. Моите приятелки вече са криви, но са направили няколко бижута тази седмица, затова са по-кривички. Ето така на магнитчета са игличките. Мога да бъда спокойна, че няма да ги изгубя. И слагаме магнитната пачка. Благодаря на Еглабаке за материалите, които пристигнаха днес. Ако ви искате да си поръчате нещо интересно, заповядайте в сайта Еглабаке и може да разгледате доста интересни неща. Има като гоблини, като игли, конци, маниста, различни цветове, огромно разнообразие маниста, станове, така че кутийки за игли, който работи с иглите, знае колко е важно това. Така че заповядайте в сайта, разгледайте. Със сигурност ще си намерите нещо, което е подходящо именно за вас.